Пет тела са открити при претърсването на потъналата луксозна яхта край Сицилия. Един от пасажерите все още в неизвестност. Четири от телата вече са извадени на брега, а петото ще бъде принесено днес. Открити са телата на технологичния магнат Майк Линч и 18-годишната му дъщеря, но все още не са идентифицирани от близките им. Четири дни след трагедията все още не са ясни причините за потъването на яхтата. Основната версия остава лоши метеорологични условия. Днес операцията по претърсване на останките ще продължи с подводни роботи, които могат да работят на дълбочина 300 метра в продължение на 6 до 7 часа.